за езика, на който ще бъде подписан. Давно намерихме формулата. И за нас, българите, за успокоение на нашата съвест. Аз бях първи, който подписа договор и са ме засякли разузнаването. Бира се, каза се, че 17 договори, когато прекратихме обструкцията, да не подписваме договори на македонски език. Казахме, че македонски език е писмена форма на един български вардарски диалект. И това наистина е така. И на какъв език го подписах? Моля? На какъв език го подписахте всъщност? На македонски. Като диалект. Който е писмена форма на един български диалект. Значи, Майя, има едни българи, банатски българи се наричат. Те пишат на латиница. Ние им признаваме езика, защото те самите на латиница пишат. Тази книга е издадена на наш светъл български език, защото на латиница няма. Защо ще признаваме този диалект, който е много по-тежък, отколкото македонски, защото е диалект на 350 години. Това са бега от Чипърското въстание, което е било 1688 година. И езика ми няма възможност да се развива. Колко спокоен звучите обаче? И щастлив, между Моля? другото. Щастлив, спокоен и доволен. Страшно съм щастлив. Какво ще прави Гърция обаче? Защото Македония прави всички Гърция, тези... ако трябва да бъде честни, тя ще отстъпки. продължи до край. Тя ще продължи до край. Никакъв натиск не може да я откаже от това. Борисов се заяви да пробва да посредничи и там. Само Има ли с някакъв шанс? никакъв. За името. За името. Ако те държат да им остане името. Те се висиха на Брюм, нали така? Моля? На съкръщението Брюм. Гърците обаче са казали, че никакво съставно име, в което фигурира думата Македония, няма да приемат. И са прави. Защото това е част от тяхното културно-историческо наследство. Антична Македония е част от гръцкия народ и гръцката държавност. И те изцяло се развива на територията на съвременна Гърция. Една тясна ивица земя, започваща от Солун и свършваща в албанските планини. Откъде накъде? Тоест, според вас Гърция няма да отстъпи. Не. Пък да видим, това, че ние отстъпваме, дали ще помогнем на Македония. Не познавате Гърция и гърците. Чули сте за празника и Мохи? Да. Те се опънаха 6-7 милионна държава на 60 милиона на Италия, 80 милиона на Германия. Казах, охи, не. И се го честват като национален празник. Аз после се питам, кой ще упражни този натиск върху Гърция? И защо? Защо да Каква ценност е Македония с нейните 2 милиона разнообразни? Не мога по-мека да се изразя жители. Невероятна заявка за закрила правите в момента от наша страна към македонците. Ма не можем да ги видим дали ще закриляме, се да се откажат от това име, бе, не може така.